Кои са лицата сред посетителите, които Пеевски лично води из бившето си леговище музей? Човекът в червено на снимката се казва Марко Марков, общински съветник в Правец от листата на ГЕРБ. Във Фейсбук постове, обаче, Марков е представен като координатор на Ново начало в Правец. В духа на светли християнски празник Марко Марков, общински председател на ДПС Ново начало София област Правец, с подкрепата на господин Делян Пеевски, зарадва жителите на село Сиковица, община Правец, с дарени за Коледната трапеза. Тоест, Марко Марков играе и за двата бряга. Показателен е факта, че докато е общински съветник на ГЕРБ, в кампанията през 24-та година той се явява като кандидат за депутат от листата на ДПС Ново начало, по-точно ети в листата. Следващата светла личност е Васил Маринов Николов Пупляка, основен купувач за гласове в Етрополе за Пеевски. Другият екскурзиант в битовия тът на Пеевски е небезизвестният от близкото минало Бат Сали. Човекът с няколко повдигнати обвинения и присъди вече е свалил екстравагантното си палто, но не и славата, която го съпътства. Бат Сали, шеф на частното Енерго Самоков, вече е депутат от ДПС. Тогава годината е 2013, а партията, от която Бат Сали е депутат, бе ДПС на Доган. Сега вече бизнесменът се ориентирал към едрия гравитационен капитал. Благодаря ви. Тук в парламента, най-висшия представителен орган на страната, който Пеевски използва за фон на битовия си кът, където да изпъкват той и подобни впечатляващи посетители.